Здравейте, сега ще ви представя Ecotec 320+. При него има 30, не програмируем звука. Също така, дистанционното е изключително лесно за употреба, при него няма дисплей. Звуците са написани на самите бутончета, които са ергонометрични. Говорителят е изключително мощен, 109 дБ с изключително кристален звук. В комплекта е включена и въртящата се опашка, която виждате сега. Може допълнително да си добавите, ако искате, и говорител. Това е по ваш избор, както виждате. Може да сложите и трипод към него. За ваше удобство, дистанцията, която обхваща дистанционното, е 270 метра. Също така може да използвате Bluetooth. Може да се свършите към телефона си и да използвате приложението на Animal Audio, което има изключително широка гама от висококачествени звуци. Устройството е с 2 години гаранция и сега ще ви демонстрирам силата на звука на устройството. Ловни стоки ви пожелава на слуха!